Извънредно удължено издание на Здравей България. В кулоарите Добромир Николов и Ивелина Николова ще включим. Първо към Добромир. Здравейте, приключва председателския съвет, който започна извънредно, но все още няма никой, който да каже какво решение се взе на него. Всъщност, преди рекламите ти попита защо имаше нули срещу ГЕРБ, а след като Росен Желязков направи процедурно предложение да се гласува един вид отхвърляне на кабинета на Пламен Николов. Кристиан Вигенин, който в този момент председателстваше Народното събрание, заяви, че това няма как да стане. Десислава Атанасова направи процедура. След това ГЕРБ пускаха нова процедура, но по правилника те нямат възможност за такава, когато се разглежда даден дебат и дадено решение. Затова и докато точно започваше процеса по гласуване, се чуха в залата призиви да не гласуват от парламентарната група на ГЕРБ СДС. Затова всъщност се появиха и двете нули срещу Има такъв народ и срещу ГЕРБ СДС. Всичко това обаче доведе до сериозен правен проблем, тъй като нямаше кворум, решението беше гласувано, но не може да бъде официализирано. Това доведе до този председателски съвет, който все още тече. Видяхме, че и Майя Манова влезе на него, също така Атанас Атанасов от Демократична България. Пламен Николов, който всъщност е номинацията за премиер, заради чийто отказ и решение на Има такъв народ да не предлагат кабинет, се случва всичко това, направи пък следния коментар в кулоарите. Бихте ли ни казали защо Има такъв народ постъпва по този начин? По кой начин? Ами с това, че Ива Митева не подписа проекта за решение. Декларацията сутринта, нали я чухте? Да. Това е което имаме да кажем. Нямам нещо различно, което да ви изненадам в момента. Обвиняват ви, че тикате страната към конституционна криза. Как нищо коментирате? Подобно. Всеки човек има право на волеизявление. Казвал съм ви вече. Просто при тези условия не желая да приема този мандат повече. Това е което искам да кажа. Корекция, която предлагат от ГЕРБ, не е ли по-чиста и за вас, че не е избран? Ми вие видяхте какво се случи. Аз в момента не знам. Вече нямам представа след това гласуване. Премиер съм или не съм. Питайте тях защо са направили така. Коя процедура за вас?